Здравейте, добре дошли в канала на LibraLures. Днес ще ви покажа 4 размера от модела Embryon Shot. А именно 10 см, 12,5, 15 и 20,5 см. Което съответно тежи 8 грама, 15 грама, 23,5 и 60 грама. Приманката има дебело тяло, тънка опашка с голямо копито, което ефективно привлича хищниците. Освен това има внимателно изработена естетика на примамката, т.е. напречни ребра отстрани, люспи на гърба, изпъкнали хрилни капаци и коремни перки. А отдолу на тялото от двете страни е изписано името на марката LibraLures. Предлагат се в 12 страхотни цвята, за да изберете примамка за всякакви условия и сезон. Опаковани са в пластмасови блистери по 6, 4, 2 или 1 бройка според размера, с точно описание на теглото и дължината на примамката. И подобно на предишното видео за Kraken Shad, тук разделям тези примамки на две мои групи. За бяла риба и костур, където имаме 12,5 и 10 см гума. И за щука и сом, което не е правило, както споменах, защото се старая да напасна примамката според храната на хищника. Случва се да ловя щука с някоя малка гума, така че тогава слагам, например, 10 см. Или за бяла риба с нещо голямо, ако се храни с бабки или платики, затова ловим с такива примамки. По малък щеплимент оборудвам предимно с класическа джиг глава. Понякога добавям малка дозбройка, когато рибите кълват капризно, само щипат опашката и не мога да ги засека, тогава, ако мястото позволява, слагам дозбройка. И двата размера работят добре и при риболов на дропшот. Така че, ако има любители на дропшота, не се бойте да пробвате тези гуми, работят отлично. Заради тънката опашка с голямо копито, леките придърпвания, леката игра с върха им придава страхотни движения във водата, което привлича и най-мързеливите хищници. Продължаваме с 15 см гума, която също обикновено монтирам на джиг глава. Тук практически винаги използвам и дозбройка. Освен ако мястото не позволява, заради растения, закачки или листа на дъното, тогава се налага да я махна. Но когато рибите са активни, без проблем налапват цялата гума и няма проблем с засичането на рибота. 20 см гума също понякога монтирам с джиг глава и дозбройка. Тогава практически винаги ползвам дозбройка, дори в затревени водоеми. Просто се старая да водя примамката достатъчно високо. Но също толкова често, напоследък дори повече, ползвам втори начин, а именно монтаж с винт и две тройки. Сега ще ви покажа как монтирам такава приманка. И така, вземаме нашата винтова глава и я завиваме отпред на примамката. Не забравяйте да го направите възможно най-прецизно, за да не се изкриви примамката, защото правилно монтираната примамката се поклаща изключително добре настрани и отразява слънчевата светлина много ефектно, така че това определено е сериозно допълнително предимство при риболов на хищници. След като вече сме завинтили нашата винтова глава, сега просто забиваме внимателно тройната кука. Аз имам тези щифтове, които ми позволяват да стабилизирам тази тройка към тялото на примамката. Но ако нямате такива щифтове, просто забийте едно от жилата на тройката и тогава тя също ще се държи така. И с така монтирана примамка ловя без никакъв проблем. Щуки и сомове. Но не се притеснявайте, че тук нямам тежест, защото можете също толкова добре да ловите с утежнени глави. Аз обаче използвам тези, защото примамката работи чудесно, без никаква тежест, особено в плитки води, където не ми трябва да слизам надълбоко, но ако трябва да сляза по-дълбоко, използвам тези малки тежести, които просто закачвам за халката отпред. И по този начин вече имам утежнена примамка и мога да сляза с нея на всяка дълбочина, на която искам да ловя. И така имаме два вида монтаж, които са може би най-популярните видове, а именно класическа джиг глава и винтова глава с тройки. Всъщност, ако нямате винтови глави, които между другото можете да си направите сами от вирбели или халки, тогава една джиг глава с допълнителна тройка ще свърши работа.
Тя ще се справи с всеки от тези размери, просто трябва да увеличим размера на куката. Но няма нужда да се притеснявате за засичането на рибата, защото така монтираната примамка засича по голямата част от ударите. А благодарение на конструкцията си, това са много универсални примамки, още повече, че имаме 4 различни размера, така че можем да ловим практически всички по-големи хищници. С успех ловят самовески. По-малките размери работят много добре за бяла риба, така че препоръчвам да опитате. Днес вземам тези малко по-големи размери и отивам на лов за щуки. Изглежда, че това беше доста хубава и голяма риба. Вижте само, тя остави ясни следи от зъбите си тук. Макар че е трудно да се види добре, защото няма достатъчно светлина, но тя определено ни остави своите зъби. За съжаление, опитваме, може да клъвне. Това може да е била добра риба, защото вижте, тук е нарязала и тук при главата всичко при едно кълване, така че, знаете, устата е доста голяма. Тук също има дълбок разрез, така че може да е хубава риба, но ще опитаме. Не повтори, затова слагам такъв зеленикав цвят и опитваме. Добре, на добра линия сме. Някъде клъвна щуката след няколко подръпвания. Ако е гладна, би трябвало да клъваме. Има я, но не знам дали е същата риба. Но се е закачила здраво, наистина се е закачила добре. Най-накрая, дори дърпа доста силно в момента, така че нека да видим внимателно какво точно имаме тук. Не е някое чудовище, но я бива. Погледнете тук. Чакай много. Такова място избрах, че по дяволите е трудно да се извади рибата тук. За щастие не е голяма, така че не би трябвало да е проблем. Но дари здраво, направо изяде гумата. Такава рибка 60 плюс сантиметра. Добре, ще се опитаме да я откачим, може да стане и без клещи. Но лош късмет, че имам и допълнителна кука и гума, това е най-лошия момент. Поне ще видите със собствените си очи как се губят пръсти или... Ето, още едно острие се появи по дяволите. Добре, най-накрая успях да откача тази риба. Показвам ви още веднъж, ето такава. И хайде обратно. Закачи се. Какъв екшън само! Видях, че по-рано атакуваше тук. Так му щях да си тръгвам, но се спрях да хвърля и това беше добро решение. И май се оплете в закачка. Да, закачи се някъде. Има ли изобщо риба? По дяволите, разбирате ли, че се закачи?
Он се откачи. Откачи се от закачката. Да видим сега. Още не знам каква риба е изобщо. Ще ме отпусна малко. Добра. Наистина добра риба е. Какъв е грозник. В смисъл, такъв боец е. Обичам такива щуки. Но е истински боец. Добра 80-ка. И е черна и се оплете, да ви казва, в плетеното ми влакно. Това не е никакъв проблем. Нищо. Сега заедно, внимателно ще го разплитаме. Вижте. Какъв корен има. Вижте само каква щука. Ще отворя бигела. С една ръка е трудно да ви кажа. От дяволите, как се оплетох? Добре, оставам въдицата за сега. Точно в такива ситуации се губят хубави риби. Какво по дяволите откачих? Но това е направо глиган. Сега вече го видя. Само вижте колко невероятно голяма и дебела риба е това тук. Прекрасна. Прекрасен! Ето това е риболовът. Добре, да откачим този юнак. Леко се е закачил. Оставяме силикоа. Клещите също. Ще ви я покажа за последно. Огромна риба, просто красива. Вижте само тази глава. Чудесна. Отива си. Целовка. Отклува супер. Надявам се, че материала ви е харесал и сте научили каквото ви трябва за тези примамки. Ако имате още въпроси, не се колебайте да ги зададете в коментарите. Също така ви каня да се абонирате за канала ни и да ни последвате в социалните мрежи, за да сте в крак с материалите, защото качваме много за тези и други примамки. И така няма да удължавам, благодаря ви още веднъж, че гледахте. И ви каня да гледате следващите материали в канала. Чао!